ГЕРБ! Бойко Борисов. Защо ти ги даде? Даде ги да гласувам за него, защото съм циганин. Циган, Ама колко пари ти даде? 200. 200 ми даде да гласувам. Ама на всичките ли ви даде толкова пари? Аз ги раздадох на циганите. Да, можем да гласувам за другия мандат. 26 хиляди. Ама какво ви каза за ГЕРБ да гласувате, нали? За ГЕРБ, да. Тук до банята, старата баня в Хасково. Аз съм от град Хасково, Иван Илиев Ангел се казвам. Да, добре, ето документираме. И лично Бойко е дошъл да ви ги даде. На мен ги даде, аз ги на тебе ги даде, нали лично? Лично. Ето господина казва, че лично Бойко Борисов. Да. Иван Илиев Ангел се казвам. Да, добре. Който иска да ме издига. Ама нали знаете, че е престъпление да се дават пари за избори? Бори да се взимат. Не е верно. Той даде, казва на циганите да дам дарени, да мога да го гласуват за него. За ГЕРБ, за този мандат, за ГЕРБ. Мълчи. Ма не би ли се струва престъпление, че има демокрация, може да си харете за кой да гласувате, господине? Аз защитавам Ценко Борисов. Ма защо? Айде, ГЕРБ! О, камера си! Скала. ГЕРБ. Че гласувате ли за ГЕРБ? Да. Че гласувате ли за ГЕРБ? Да. Как няма, това е скалата, дето заби. Браво! Ето тук е ГЕРБ. Къде? Ето тук е ГЕРБ. Браво, момчета! Само така! Бойко Борисов ми даде. Колко ти даде Борисов? На мен ми даде да агитирам Иван Илиев. Ама какво ви дава Бойко Борисов? 2500 за мен. Ама пари ли ви дава Бойко Борисов? Български пари. Ви дава Бойко Борисов? На мен. Лично на вас? Лично, аз се казвам Иван Илиев Ангел, века не ми е картата. Ама как така идва при вас всичките и ви дава Бойко Борисов пари? Аз съм, не сме мълцинство. Леле! Ето Бога ми. Гласувайте по съвест,